Салих алейхиселям е внук на Адем алейхиселям от 19-то коляно. Изпратен е като пророк на самодяните. Аллах, подобно на адитите, ги дари със земни блага и дълголетие. Продължителността на живота им беше между 300 и 1000 години. С времето се отдадоха на веселия и удоволствия и постепенно се отделиха от истинската религия, предадена от Худ алейхиселям. Племенните вождове започнаха да огнетяват и това съвсем ускори духовното падение. Накрая се стигна до там, че изработиха кумири от дърво и камък и започнаха да им служат. Салих алейхиселям живееше сред тях и имаше добри взаимоотношения с всички. Помагаше на бедните и притежаваше велик морал, заради което го обичаха. Салих им каза: наистина аз съм изпратен за вас доверен пророк. Вече се бойте от Аллах и ми се покорете. Един ден дойдоха при Салих алейхиселям и му казаха: ако говориш истината, изкарай от тези стръмни скали женска камила с червена козина и в предродилно състояние. Тогава ще ти повярваме. Всъщност мислеха, че Салих алейхиселям няма да успее това изумително за човека дело и ще се изложи. Салих алейхиселям каза: силата на Аллах стига за всичко. Ако видите това чудо да се състои, бихте ли се съгласили водата от течащия извор да е нейна за един ден и после един за вас? Самодяните, мислейки, че това никога няма да се случи, рекоха: да, приемаме това условие. Салих им каза: не забравяйте за уговорката с мен. Ако навредите на камилата, когато излезе, и забравите за думата, ще ви сполети болезнено мъчение. Самодяните рекоха: ти изкарай камилата, ще приемем всичко, което искаш. Ако постъпим иначе, ще приемем и наказанието. Салих алейхиселям помоли Аллах за чудо и той прие молбата му. Скалата се отвори и излезе точно такава камила, каквато искаха. Тя започна волно да върви сред самодяните, които се бяха подредили в два реда и замръзнали от почуда, и после камилата роди. Част от свидетелите повярваха, а другите, като видяха, че интересите им ще пострадат и ще трябва да престанат, с злините настояха в неверието. Подялбата на водата им се стори тежка и започнаха да търсят изход от ситуацията. По чудо камилата, заедно със своето малко, обикаляше навсякъде и когато дойдеше нейния ред, изпиваше всичката вода за деня. Тонове вода изчезваха в тялото й. Момент, когато Салих алейхиселям ги наставляваше и призоваваше към вярата, неверниците посочиха пиещата от извора вода Камила и рекоха: ще погинем, ако убием тази Камила, така ли? Наблюдавай как ще я убием. Най-накрая, кроейки различни планове, убиха животното и рекоха: ето, убихме Камилата. Ако си пророк, както твърдиш, докарай мъчението. Що се отнася до самодяните? Ние показахме правия път и на тях, ала те предпочетоха слепотата, невежеството и заблудата пред напътствието. Заради греховете ги обхвана мълнията на силното наказание. И спасихме онези, които повярваха и се бояха от моето наказание. Сура Фусилят 17. Мощният вик на Джебраил алейхиселям ги обзе, самодяните на сутринта. Всички до един погинаха. И не ги избави от наказание техните стабилни къщи, имоти и голямо население. Хиджър, Асидит Майтрио М14, изпратихме срещу тях вика на Джебраил алейхиселям и станаха като сухите сламки на сеното. Камер 31. С могъщ глас от небето се случи сътресение, сърцата им се скъсаха и паднаха по лице и погинаха в домовете си. Араф 78. След това събитие местността никога повече не процъфтя, стана така, сякаш никой преди не бе живял там. След гибелта на народа, Салих алейхиселям заедно с повярвалите погледна с поука за личения град и рече: о народе мой, не поисках никаква отплата от вас, само ви призовах към вяра. Многократно ви наставлявах, за да не изпаднете в това сегашно състояние. Но вие не послушахте и после наказанието ви застигна.